do the training. Walking down the street, pretty woman. Entry. Толкова Pretty Woman и си има, вече направо сме... И Гала, Гала, тя нали е нейния месец днес, малко да я почеткам. Скоро рожден ден. Скоро да я почеткам. Ще изчезна, няма да ме видите. Много се радвам, че започнахме с тази песен, защото аз сега ще дам съвети, ще дам съвети на всички дами. Няма да казвам дали съвета смятам, че е добър или лош, те ще си преценят, но това е ноу-хау, страхотен, челен опит за това как можеш да спестиш изключително много пари, с които да пътешестваш, да си купуваш хубави туалети, да си купиш апартамент, да правиш каквото искаш. Става дума за една американка, тя се казва Vivian Tu и финансистка иначе, занимава се с акции и какво разказва тя? В продължение на 2 години, от 2016 до 2018, тази жена не е похарчила нито един цент за храна. 2 години нито един цент за храна. Стига, бе. Тя е изчислила, че по този начин е спестила $150 седмично. Толкова изтрува храната. Как се случва всичко? Кажи как? Ето сега какво разказва тя. Значи 6 дни в седмицата, да, тя отива и вечеря с различни господа. С различни мъже, с които тя се запознава в платформи за запознанство. Знаете, че има много такива. Естествено, че те са възпитани, кавалери, че те я канят на вечеря в различни ресторанти и разбира се, че те плащат сметката. Сега, нейният доход, годишен доход е $95 000, т.е. тя би могла да живее добре, значи спестила сериозни пари. Сега, дава си сметка, че мнозина ще обвинят, че е меркантилна и разбира се, и аз си мисля такива неща. Но тя казва, не в никакъв случай, разбира се, че много лошо да използваш един мъж и само да той ти плаща сметките. Аз през цялото време съм търсила любовта и така, вечерейки и пестейки пари, аз се срещам с различни хора. 6 дена седмично, Юли. Честно казано, аз се чудя, защото тя с много народ се е срещала. Как не се е забъркала в някоя каша, защото има най-различни господа, които така могат да имат някакви претенции, въобще да станат бъркоти. Но ето на, тя се е справила и кой знае какво си е купила. Значи, чакайте да не напиша на Стефан да не ме чака за вечеря. Да, да, вече се смея. Аз ще търсиш любовта? Не, просто от икономична гледна точка. Аз меркантилно ще действам. Просто да не попаднеш тогава на някой, който не плаща. Защото има и такива мъже, които или делят сметката, или не си плащат сметката. Така ще нещо. Аз съм, да, да, съгласен съм за Гала да се казвам понеделник. Няма никакъв проблем. А между другото, това, което казва Роми, е действително така и напоследък наблюдавам, че така особено когато са смесени компании в заведенията и кавалерите не са като едно време. Като инфлация дойде, е! Като дойде сметката и се дава индивидуално заплащане, всеки рови и има си точно плаща. Пари, и има точно пари. И понякога дори няма пари. Забравил ги е. Ама чакай, а тя ви по света обикаля ли насами на там? Днес ще в Париж, утре в Лондон, на другия ден е в Рим. Вече се е паднали в Рим. Трудно се намира любовта. Чудно ми как иска да кажа, че това не е меркантилно. 6 дни в седмица да търси любовта на вечеря. И на седмия си почива. И на много евтини места се е водили, защото 6 дни 150 долара. Това означава, че 25 долара. Не, Жори, тя се изчислява, ако си купува от магазини от бакалията. А отгоре на всичко, казва, че бакалията, не е бакалия в Нью-Йорк, добре е хранителния магазин. Има и бакалии в Куинс, има много бакалии. Добре, хайде бакалия. Много била неудобна, не е близко до дома и това още повече затруднява и принуждава тя да ходи да вечеря. Чудо се как Гала обаче ще обясни на Стефан, че става въпрос за икономическа гледна точка, а не че търси любовта да вечеря. Еми така, директно. Ма това е удобно. Ето понеделник, Дарко, примерно китайско, Жоро, сряда, японско, ако искаш. Юли, Петър, имам белда. И после приключва седмицата с вас. И като я фана и следващия понеделник с супа от охлюви. Тя няма, други шанса ми нямам приключвам седмицата с вас и това е. Да, да. Добре, Румина Тасевска. Неделя ще трябва да има малко на кабинет. Това ще е, да, това е моята градина. Да видим какво ще... В неделя на седмия ден малко рехабилитация, защото... Но Жоро, кажи нещо, моля ти. Заплюх си сушито в сряда с Гала, но като казвам суши, като
тръгваме към Япония, искам да ви разкажа една потресаваща тенденция, на която се натъкнах за тази страна на изгряващото слънце. Като говорим за Япония, тази любима на Криси страна, знаем, че става въпрос за корено различна от нашата архитектура. Там хората ядат различна храна, слушат различна музика, обличат се различно и се обичат много по-различно от нас. В Япония в момента е хит следната идиотщина. Съжалявам, че това е моя лично мнение. Брак от разстояние. За какво иде реч? Типа, ако още не го разбра и вече супер. Ами, много ми се да си го представям. Да. Сега, аз ще ти го нарисувам в по-конкретни рамки. Става въпрос за следното. Двама души, които имат абсолютно съществуващ реален брак, живеят отделно не защото са се скарали, а защото просто така им е по-удобно. И от BBC са снимали ето тези двама хубавци, които са в такъв брак от разстояние. Ще ви разкажа как функционира той. Жената се събужда в 5 сутринта, прави закуска, изглажда детето, праща го на детска градина, работи цял ден като гламава, след това се грижи за него. А мъжът става, когато си иска, я отиде на работа, я не отиде, прибере се в ергенския си апартамент. Той живее на един час разстояние от жената, но пак подчертавам, тя питае респект и уважение към него. Срещат се три пъти седмично за по един час да може той да си общува с детето. И разбира се, главният двигател за този брак от разстояние е жената, защото тя е по-прецакана от традиционните бракове в Япония, защото се оказва, че това е страната с най-несправедливо разпределение на задълженията между мъж и жена. Домакински задължения. Там жените вършат средно 5 пъти повече домакинска работа. И за да може тази милата дама в ляво да има време да си отдели малко и на себе си, а да не се грижи за две бебета, второто е мъжа, а само за едно, затова тя е напълно щастлива в брак от разстояние, което от една страна, добре, има своите предимства, обаче къде остана любовта? Тук става въпрос за едно бизнес начинание, не за любов. А, жене, аз не става за японка. Не. Искам да ви кажа, извън, нали, много хубаво и така чувство за хумор го разказа Жоро, и извън това, че разбира се става за съвършено различен менталитет, искам да ти кажа, че аз от тази идея ми е много симпатична. И го казвам съвършено сериозно. Защо? Защото, примерно, двама души като живеят, така или иначе, в един момент битовите проблеми стават малко повече. Разликите в ценностната система между мъжа и жената също така още повече проличават. Да не говоря, че понякога човек има нужда да се концентрира в някакви си свои неща, дори нещо да си свърши по някаква работа и съответно другия партньор пречи. Какво лошо има те да... То дай Боже да имат, очевидно имат възможност да живеят в две отделни жилища, защото в България този проблем, примерно от финансова, тази възможност от финансова гледна точка е по-трудна. Какво лошо има? Те си женени. Значи няма напрежение в техните отношения. Децата не са под стрес, че майката и бащата не се обичат. Какво лошо има да си няма отделно? Страз, бе, Криси, няма страст, няма романтика, няма романтика. Ти седно написаш някаква бизнес структура, нали, разделена. Ама защо не. Ми... А вие казвате, че всички семейства, дето са заедно живеят там, не, е романтика, любов и красота. Сега, остави дали има страст и романтика, няма справедливост, което мен ме дразни. Чакай малко. Защото ако те ти кажат, срещат 3 дни в седмицата, понеделник и вторник жената е с детето, сряда се срещат и тя му връчва детето, той е в четвъртък и петък с детето, събота се срещат, той връща детето и така гледа го и той, гледа го и тя, срещат се. Е, тогава мога да ги взема. Тук на нашите географски ширини, да, винаги търсиме справедливост, но японците са съвсем друга култура и аз знам, понеже Дарко, като играл в Тайланд, имал двама японци в неговия клуб и техни жени са си били в Япония. Точно така, гледат детето, ходят на работа, нямат право абсолютно нищо да му кажат, естествено да бъдат с други мъже. Той се прибира след 2 месеца, тя му измива краката, правят каквото правят и той пак заминава. Ай, краката му. Аз имам едно питане. След като казвате, че те живеят разделени в два различни апартамента и жената готви чисти в потоците сребристи, а в другия апартамент кой готви и чисти? Той. Той си поръчва. Той само чисти. А той ли издържа това нейното домакинство? Не, дава пари, не го издържа цял. Тя ходи на работа. Тя е робот, той е лентяй, той дори си го признава, съм лентяй, съпругата ми знае и тя е окей с този факт. Значи, Жор, аз понеже и в Япония и съм била, даже това е огромния проблем там. Всички толкова много работят, че аз лентяй японец не съм видяла. Даже това е им създава невероятен психически стрес и на мъже и на жени. Всъщност нещо, което не ми харесва, че те не могат истински да изживеят живота си. И стигат до... Там, между другото, проблемът със самотата е огромен. И друго, когато всички са ужасно самотни.
всички японски филми. Крисимата тема. Да, ти пак пропускаш този факт, който Жоро го спомена няколко пъти, че жените работят пет пъти повече домакинска работа от мъжете. Е, сега пет пъти повече. Но Криси има един факт. Вие рисувате някакво робовладелство. Криси има един факт, който... Ами общо, заето е така. Те бяха в феодално общество до края на 19 век все пак. Има един факт, Криси, който смятам, че ще ти допадне спрямо японците. Там има йерархия. И също е наблюдавано, когато по-малкият иска, няма право да заговори по-висшестоящия и по-възрастни и по-големият от него. Ти що говориш с Криси тогава? Затова ти казвам, че там трябва само ти да даваш одобрение, кой да говори с теб и кой не. Вижте, не е само там, по етикет, който ние не знаем много. И тук е така, ако ти си на някакво събитие, на място, където има човек, който е по-възрастен и въобще много успял авторитет, той е този, който трябва да позволи пръв да заговори, а не ти да отидеш да се заговаряш с него. Кой го спазва? Никой не го спазва, но това е етикета и тук не е само. В Япония, виж. Тиснах от вчера, братле. Поставете етикета, много среща ми предстои и много се радвам. Веднага след рекламата Алекса идва при нас, смяна на местата. Вие отивате там, слушате разговора с Алекса, после се връщате. Тиснах от маш вчера, едно ти се взели като фанах. Да можеш ли да говориш? Не слушаш.